Здравейте, приятели! Ако попитате дори най-начинаещите фотографи за правилата при композиция на снимките, те ще ви кажат за правилото на третините. Ето един фотограф. Здравейте! Ще ни кажете ли за правилото на композицията при правенето на снимки? Правилото на третините, естествено. Благодаря. И така, ако включите задния екран на фотоапарата, ще видите една решетка. Тя ви показва две хоризонтални и две вертикални линии. И ето го самото правило на третините. Централизираната композиция, която разделя снимката на две, е не само скучна, но и не е приятна за окото. Ако решите да направите акцент върху небето, да речем, тогава нагласявате небето в композицията ви да е 2/3 от самата снимка. И обратното. Ако решите, че по-важен и по-въздействащ е предния план, тогава нагласявате него в 2/3 от вашата композиция. Така снимката ще окаже по-голямо въздействие върху зрителя. Тук виждаме още един пример за правилото на третините. Небето е поставено в 2/3 от цялата снимка. Това е акцента. По-късно се забелязва човека и малката бяла къщичка вляво. Точките, където се пресичат хоризонталните и вертикалните линии, се наричат точки на интерес. Там е хубаво да поставим важните обекти, върху които искаме да акцентираме. Така окото на зрителя ще се задържа по-дълго върху снимката и тя ще е по-приятна за гледане. Ето пример за правилото на третините, където короните на дърветата са заснети около точките на интерес, а предния план завършва точно на 1/3 от задния план и небето. Интереса на наблюдателя се задържа на короните на дърветата, които са доста тъмни и са контрапункт на светлото небе. Тук и представянето на снимката в черно-бяло също играе роля. В този кадър покрива на беседката привлича погледа първоначално. Той също е поставен около точките на интерес. Едва след това зрителя разглежда другите обекти на снимката. И помнете, че колкото по-дълго някой гледа вашата снимка, толкова по-запомняща се ще бъде тя. Друга силна композиционна техника са рамките. Търсете рамките в природата, естествени или направени от човек. Така ще насочите вниманието върху обекта, който искате да покажете. Виждаме снимка, на която при пръв поглед няма рамка. Но погледнете сега. Как ви се струва? Рамките могат да бъдат намерени почти навсякъде. Стига да ги потърсите. Водещи линии. С тази техника водите окото на зрителя през кадъра до обектите, върху които искате да акцентирате. Едни от най-завладяващите снимки на най-големите фотографи са направени с тази техника. Водещите линии могат да бъдат както прави, така и S-образни. И така, има много най-различни композиционни техники, които фотографите използват. Дали ще ги прилагате или ще ги отхвърлите тотално, това зависи само от вас. Така ще изградите свой собствен стил на снимане. Все пак фотографията трябва да ви достави удоволствие. Но помнете, че каквото и да правите, не спирайте да експериментирате. Аз съм Румен Чакъров от Румен Чакъров фотографи. Благодаря ви. Някое друго правило? Правилото, че никой не иска да спазва правилата.